Получил, значи. Една дума, безхабер. Пълно безхабер. От абсолютно всички в нашия отбор. Нямаме право по този начин. Срамна загуба, която мисля, че няма какво да коментирам. Нищо футболно. Изцяло вината си е в нас. Но това, което винаги казвам, много трудно се сгражда менталитет. Играеш добре, побеждаваш, добри мачове и изведнъж искам пред обществеността сега да казвам много тежки думи, но нямаш право. Защо голът на Камбуров не е вдъхна така нужната увереност на отбора? Защото когато си отпуснат като... няма как да се стегнеш. Това е всичко горе в главата. Не говоря за футбол. Ние днеска нямаме изнасяне топката. Нямаме флангова атака. Или ако имаме епизодично. Имаме хора, които могат да предоставят топки от статично положение, да центрират вътре. Това е всичко, когато не си подготвен предварително, когато и е говорено, и е казано какво ни очаква, как, по какъв начин. Това означава, че тези хора са много далеко от истината. Имаше ли подценяване според вас при положение, че три поредни победи постигнахте? Един вид вашите футболисти си мислеха, че днес няма да имат чак толкова проблеми с отбора на Царско село, след като победихте наистина сериозни съперници. Не е подценяване. Думата е менталитет. Не можеш по този начин. Как да ви го обясня? Все едно, вижте се този мащаб, колко хора печелят от тотото, милиони, и след две години са фалирали. Хора, които не са изградили себе си. Същото е в момента. И се на ново. Трябва да почваме от нулата. Защо? Приказки, говорене, хвалене. Аз, екипа, спортния директор, психолози взехме. Всичко е горе в главата. Но това е живота. Изглеждаше, че до този матч сякаш сте успели да намерите вярната форма за това турбулентно представяне, но нещо не е на проблема. Да, загубихме от Арда, но играхме в футбол. Опитвахме, създавахме ситуации. Днеска ние нямаме чиста ситуация. Ние нямаме чиста ситуация. Ние имаме фал пред наказателно поле, вместо да центрираме вътре, имаме хора, които могат да скачат. Ние стреляме вратата. Как? Що? Но тежко е в момента, но за мен това е срамно. Без хабера. Гостувате на отбора на Етър в следващия кръг. Вашите очаквания за тази среща, ще успее ли отбора да се вдигне след днешното поражение и да покаже коренно различно лице срещу болярите? Вижте, аз знам какво може отбора. Знам футболисти като индивидуалности. Важното е те да не позволяват самите на себе си. Това означава, че те нямат самооценка, самоанализ, самокритика, самодисциплина. Много думи, които много малко хора могат да го осмислят за какво говоря. Естествено, всеки един матч за нас е тежък. Единствено, на терена мога да си го направим лек. Така че очакваме на поредния труден матч. Благодаря.